Тереза Николова е на 22 години от Силистра. Деница Дончева е на 17 от Русе. Тереза е графичен дизайнер, завършила в Милано. Деница е ученичка, последна година в Националното училище по изкуствата в Русе. Свързва ги разбирането им за природосъобразен начин на живот. И двете практикуват йога и са вегетарианци. Тръгват по този път преди повече от година и половина. Постигат промяната постепенно, с гледане на много филми, четене на статии и тематична литература. Но най-голямо влияние му казва общуването с приятели, които живеят природосъобразно. Първия месец от началото на процеса ядях по-малко месо и полека-лека го спрях. След това първата година от време на време ядях и риба, вече не. Но, да речем, ако веднъж на месец или на 2 месеца ми се преде суши, си хапвам, не се ограничавам. Ако имам желание, го правя. Не се ограничавам от млечни продукти. Като цяло нямаме нужда от толкова храна, колкото приемаме дневно по принцип. Но си хапвам и млечни продукти, сирене, кашкавал. Вярно е, че тези продукти са по-скъпи, обаче най-скъпо от всичко е здравето. То си е безценно. Така че, в крайна сметка на хората от ефтината храна, после антибиотиците и операциите им излизат по-скъпи. Мисля, че някои хора, за да спестят от очила, си вадят окото, така се получава. Смятам, че повечето от хората, ако са наясно с това какво съдържат луканките, саламите, просто ще им се отяде. Няма въобще да им липсва този вкус. Не ми липсва вкуса на месото, тъй като просто вече не ми е вкусно. Да не говорим за другия мотив, че не обичам насилието над животните, а като знам изобщо в не фермите, ами фабриките за производство на месо, как се отглежда месото, защото то реално се отглежда. Просто то си казваш за Бога какво изобщо правим. Като отидеш в магазина, по същата логика може да си купиш и ядки. Така че винаги има лесен вариант, ако човек има желание. А пък и няма нужда да се яде толкова много. Важно е качеството, а не количеството. Аз в Италия на това се научих. Хората наистина ядат много по-малко, но с вкус и с стил правят всичко и държат на качеството на продуктите. Човек трябва да си промени и мисленето и трябва да си даде ясна сметка за това как иска да живее занапред. Тоест, това не е просто една диета, която да спазваш. Това е просто храненето ти през целия живот. Тоест, ти трябва да поемаш отговорност към самия себе си. Бойкота си срещу големите супермаркети започнах преди около година и половина в Италия. И съответно всичките си продукти почнах да купувам от един плод зеленчук близо до нас. И продавача на плод зеленчука се казва Джан Пауло, който стана един много голям мой приятел. И всеки път той ми даваше съвети какво точно трябва да си купя, кои продукти най-добре си подхождат. И всъщност той ми разказа за тази салата, която той сам си приготвя и той я е измислил. И има много любопитни продукти. Единия е салата с карола, която няма как да се намери в България, но аз се замествам в случая с айсберг. След това зелена ябълка, кисела. От градината на баба е тази. Синьо сирене. Орехчета, отново от градината на баба и на дядо. И печурки. Слагам се зехтин. Ако преди 3 години някой ми беше казал, че сега любимата ми салата ще включва сурови гъби и синьо сирене, нямаше да му повярвам. Но ето, че човек се променя. Аз ще ви направя нещо много лесно, което не изисква кой знае какви усилия. Това си е киснато жито. Като е хубаво то да се кисне примерно вечер преди да се консумира. И едно такова киснато жито с, примерно това е домашно сладко от ягодки, много добра закуска или когато и да си го хапвате. Дава много енергия и най-накрая слагаме малко орехчета. Това е. Нищо сложно.
лесно за приготвяне, всеки може да си го направи. Приготвянето на вегетарианската храна наистина не изисква много време. Отнема не повече от 15 минути. Не е и толкова скъпо. Необходимо е само едно – промяна в начина на мислене. А това е въпрос на личен избор. Да си призная честно, аз опитах салатата на Тереза и въобще не изглежда толкова екстремно, всъщност колкото звучеше с суровите гъби. Не опитах обаче на Дени рецептата с вареното жито. Ти искаше специално да ти задам въпроса за житото. Значи, то не е варено житото първо, то е киснато. То е киснато живо жито, да. Значи това е най-простия и начина, по който се запазват най-добрите качества на житото. Понеже жито само се залива с преварена вода, изчаква се да набъбне, след това се консумира. Няма варене, няма топлинна обработка, няма смиване, няма месене и така нататък. И му запазваме всички хранителни вещества. Абсолютно, ти директно го вземаш. Вече въпросът е в производството на житото. Има едно жито, което в момента се преоткрива, то се казва лимец, древно тракийско жито, което на килянова фотография то излъчва светлина, т.е. доста богато на енергийна стойност богато. И хубавото е, че трудно се обработва, това е проблема, но самото зърно има дебела обвивка, която му помага дори да расте и да си съхранява качеството дори при радиоактивна среда. Понеже има дебела обвивка, както ореха и може да расте там. Ние сме говорили за тази... За лимеца. Да, значи друг факт за житото и за тия фабрики за месо е следното нещо. В момента 90% от житото в целия свят се дава за угояване на животни. След това тия животни трябва да се колят, трябва да се обработват, трябва да се продадат, понеже след това трябва да ги изхвърлим и нямаме печалба от това нещо. И само всъщност хората консумират и 10% от това цялото жито по целия свят. Ако просто не ядем тия животни, а директно ядем житото, което е пълно с слънчева енергия и с хранителна стойност, просто проблема с глада ще остане някъде в миналото. И с опазването на природата също, защото това е един немаловажен и съществен въпрос. Добре, обаче и такъв момент има. Да приемем, че ще консумираме плодове, зеленчуци и жито. Избираме ги пред месото. Да. Но в тези плодове и зеленчуци също има химия, защото те са пръскани, турени, държани са в хладилни камери, докато стигнат до нас. Тогава къде е здравословното в тях? Няма здравословен. Тоест, трябва ни алтернатива. Казваме, искаме да се храним здравословно, в супермаркетите няма такова нещо. Всичко идва от Гърция, от някъде други, където се отглежда по някакъв друг начин, пръска с химикали. Какви са алтернативите? Значи, единият вариант е да се яде само сезонни храни, понеже когато естествено на една храна е сезон да расте и тя събира слънчева енергия, тогава е най-подходяща за хранене. Тя затова и ябълките растат през пролетта и през есента, не растат през зимата. Нали? Има си биоцикли, където ако искаме да сме здрави, трябва да сме в хармония с природата. Какъв е варианта? Има едно нещо, което се казва диета на 100 км. Тоест в магазините, където човек живее, да пристига храна от 100 км, а не от 5000 км от други край на света, която първо, че има други вещества, ние живеем на тази географска ширина, те идват от друго място. Да не говорим, че тая храна, която идва, доматите, идвайки от не знам откъде, от някъде, те се пръскат с етилен, берат са зелени, по пътя озряват. В контейнерите. Всички приятели казват, които ходят на Запад и си купуват продукти от супермаркети, каквото да ядеш, абсолютно всичко е с един вкус, т.е. няма значение дали е пилешко буче или домат, има един и същ вкус. На пластмаса. Другия вариант за алтернатива е нещо, което наричаме солидарно земеделие и това отскоро набива популярност в България. Имам приятели в София, които го правят вече и ние ще опитаме от тази година в Русе да направим нещо подобно, само че в по-голям мащаб. Какво представлява това? Намират се хора, които живеят на село, отглеждат си по чист начин продуктите, те трябва да бъдат прегледани. Тук не говорим за биосертифициране и така нататък. Значи, какви са вариантите? Хора се абонират към този човек, че ще купуват от него такава и такава продукция. Той заявява какво ще произвежда. И всеки един момент хората, които купуват от него, могат да отидат до градината и да видят как се произвежда тая храна. Един приятел каза едно много просто нещо. Няма нужда от сертификати и така нататък. Каза, това им иска много инвестиция, пари, контрол. Това истинското био е на баба на село в двора. Точно, там си е естественото био. Има едно нещо, което то се казва с 6 букви. Казва се истина.
Така че хората, които искат да си купуваш от човек, отиваш в двора, виждаш как се произвеждат, ти се абонираш за него. Аз искам да купувам, въпросът е кой ще ги произвежда, има ли желаящи да се занимават с това? Ами според мен има, въпросът е кой прави контакта, свръзката между хората и другите хора. Тоест това ще опитам да направим, защото в забързан начин на живот всичко останало, това просто трябва да има хора, които специално да се хванат с това, да направят комуникацията между хората и да го прокарат. Звучи много интересно. Много е важен личният пример, който даваме на децата си, а възпитанието за здравословен начин на живот трябва да започне от най-ранна възраст. Ти работиш с деца, какво показва практиката ти? Има ли надежда за промяна в начина им на мислене или са вече необратимо зависими от всичките чипсове, снаксове? Децата всъщност са най-податливи към промяна, понеже те са по-чисти и по-малко обременени. Но трябва някакво отделяне. Примерно като правим детски лагери и изцяло менюто е с здравословни храни, те го виждат това, отчитат го и като се приберат казват: мама, искам това. Сега, друг начин във възпитанието на децата, и това е въпрос, който всеки един родител трябва да се зададе, какво даваме всъщност, какъв е избор на детето. Тоест, ако имаме едно дете тук, дойде при нас на масата и каже: аз съм гладен. Според вас, кое то би избрал? Ако му забием ножа в масата и му кажем: върви и си вземи кокошката и си изяш, или върви в градината и си откъсни домата. Тоест, кое ще избере естествено детето? Кое естествено ще направи то? Значи, това е отговора. Подозирам, че ще избере нещо съвсем трето, което виждаме по улиците, като така шумолящи хартийки и вътре разни, които са страшно много вкусни неща. Добре, какво означава слънчевото хранене? Искаше да поговорим и за това. Първо трябва да се разбере, че всъщност човек се храни изцяло с слънчева енергия. Но понеже механизма, който имаме вътре в нашите тела за усвояване на слънчевата енергия директно от слънцето, има нужда от необходимата практика, за да се възвърне. Но като цяло ние вземаме слънчевата енергия от растенията и по този начин също месото се явява, да речем, изключваме убиването на животните, то се явява вторичен продукт слънчева енергия от животните. Ние си го набавяме от растенията. Но слънчево хранене може да напишете в интернет Sun Gazing или Homo Solaris. Има достатъчно клипове, където се обяснява за самата практика. Значи само ще кажа, че това е нещо по-просто от гледането на телевизор. Що може да гледате телевизор? Може да минете към слънчево хранене по най-простия начин. Просто трябва постоянност, без някакви много сложни неща. И в последната минута от днешната ни среща, какво е твоето послание към зрителите, които ни гледат в момента? Моето послание към зрителите е, когато си купуват храна, да се задават въпросите: колко стара е тая храна и колко е била обработена тая храна. И колко слънчева енергия има в тая храна. Това са трите въпроса, на които трябва да се отговорят преди да отидат и да си купят нещо и да го изядат. Тоест да допускам ли, че в това число позволяваш и месо да изберат или не? Категорично не. Казах колко слънчева енергия има вашата храна. И колко жива е вашата храна. Понеже зеленчуците и плодовете имат начин, по който запазват слънчевата енергия по-дълго време. Есенните ябълки отдават тази слънчева енергия през цялата зима. Пролетните трябва да се изяждат веднага. Колко време месото, без да го замразяваме и без да правим никакви такива неща с добавки, консерванти и така нататък, колко време то може да седи тук на тая маса, както сложим една ябълка, колко време може да остане и да изядем и колко време, ако сложим един труп тук, той може да остане и да го изядем след 5 дена, без да го замразим. Благодаря ти, Марти. Надявам се, че сме били интересни на нашите зрители. Винаги удоволствие да се разговаря с теб. А предаването България днес продължава. Какво още предстои в минутите до 18?